Черния как искаше да ми вземе 26 долара, ме е от тука щех да мина. Само да беше за 3 минути. Я да видим къде е East Building, бе. Тука не е. North South West Building. Аз съм на East Building, от другата страна. Ей, такива хайдуци. Нема, бе, нема пропуст, бе. Херингата току-що ми прати писмо, значи тук е западната страна. Сега през 31-а от другата страна и оттам на север. Мале, херингата вика, ще чакаш до довечера. Викам, нема ядове, викам. Мога да чакам и до утре, викам. Щом плащат на 1.5, ще седиме до второ пришествие. Така и така нема какво да правиш вкъщи. Само те юркат да правиш туйоно и да купуваш, да пазаруваш, да готвиш, да переш, да гладиш и накрая не ти дават и да пиеш кихлибарена течност. Е, това живот ли е? Еми не е. Ето го бе, Чикаго полис как минава и гледа. Ама те не знаят, че аз ще навлеза в кръстовището, защото тук има сензори. Черния нагъл, бе! Нагъл, бе! Тури това, тури онова, ама нема да турам нищо, бе, пич. Отваряй бариерата да излизам, викам, защото ще ти влеза в кабината с камиона. По-малко от 5 минути съм вътре. А, окей. Сега от тука минавате над Lakeshore Drive. Гледате да не бутнете тоя Mercedes Benz. И от тука се устремявате наляво, а напред е Лейк Мишиган. Има дори пътноходка. Ето, полиса влиза тука, ние не мога да влизаме. 31-ви ярд е затворен. Ама ние сме окей. Сега вече мога да се мотаеме. 55, 90, 94. Ама ние переме направо. Мичиганус Харборс. Ау, вижте какви другарки тук има. Мале... Черни стъмтелени чоропогащици. No outlet. Къде сме, бе? No outlet, ама трябва да стигнем някъде. Ако не, ще има назад Моме Калино. Да. Е тук е East Building. Вот це. Те не знаят за моите способности по търсене. Сега тук ще има пак изкачване по етажите. No outlet. No, ама yes. East 2. Въобще не знам аз. Тук може да влезете в подземния гараж, ако искате с камиона, но едва ли. Да. По-добре да не влизате. 26 кинта, паркинг рейт. Вие луди ли сте, бе, Седларов? Това е най-старата им сграда. Аз им казвам, знам къде да ходят, те не, стой тука и чакай. Ми като искате, елате, бе. Тоест, някаква пилотна кола. Нямам ядове аз. Е, това е Lakeshore Drive. Тук е камиони, забранато. Не може. За то от някъде ще дойде с лека кола. Ето, трябва да дойде... McCormick Place. Тук от нашата компания аз съм идвал най-много. На второ место най-много е идвал тук
Имаше един грък, Алексис Дракакис. Той е идвал тук и се оплакваше. На трето место Тед Зарвус. На четвърто место тук е идвал най-много Херингът. Ама не съм много сигурен. Но тук никой не е идвал повече от мене. И аз им казах. Аз знам къде да иде, обаче сега ми се обади някакъв от 630 ерия колд. Вика, аз сега ще дойда. Чакай долу. Еми ще чакам. Що ми иска да чакам, ще чакам. Седларов. Пак почнахме да пушиме много и заболяме главата. Това може и да е то, вероятно. Вози се с приятелката, ама не, объркал се и не знае къде е ходи. Аз знам къде да хода, той я вика, чакай. Еми, сега какво да правиш? Не го знаеш къде, ще чакам. Тея хора, нали не са ходили в казармата? Аз му казвам на източната страна на Лейкшор Драйв или на западната и то не мога ми отговори. Е, моя спасител. It's up to the left. Аз му разправям, че знам къде да одим той. Go ahead. Ама той е с една ос. А аз съм с много оси и много дълга база. Ама нищо е. Хайде. Ела туката, ела. Хайде, дойдохме. И започваме едни движения в тунелите. Те идват, трябва да го откачиш тук, трейлера да го, да го закачат те, да го закарат на дока, да го натварят и да го карат отвънка. Викам, брат, аз съм идвал тук отдавна и няма нужда да ми го разтвараш и да го откачиш. Тук сега друг регулировчик се появява. Другарката Black Sabbath. Айде да видим къде ще влеземе. Да не събереме... Да не събереме бариерите, защото вижте какво е тесничко. Аз стига си викава като е нормална. Следи какво е, къде ще се ударите в стълба, ако не слушате. Да. Тук съм идвал нощно време. Ей, 12 часа, един през нощта.
Тук ще дойде Васко Чалга партия, ама на купово лед. Къде сега ще ходиме? Место скъпо, другари, много. От другата страна трябва да ходиме. Тук трябва да се паркираме. Мръдни бърчет. Мръдни надясно огледало. Ага. Ван Вей. И тук е тази стена. Знаете ли каква е хубава? И тея мотокари. Пълно с мотокари тук. Само да искате. Да отвориме вратите обаче първо. Такова хубаво место. Избирате или се удрате в контейнерите, или в док. Ама ние нема. Оти сме тренирани. Хабиби, хабиби! I understood that is the Hindu man. Той е контрактор, Арабел. Едно време щях да го пие и него. Сега този голям куфър пак маневри. Така се да видите. Как се паркира на дясно огледало. Арабелата го е страх, че му удара камион. Айде бе, Сидаров, върти, върти, да... Газодърти, така викаше Чичко. Чичко викаше така. Арабина се чуди какво става. Ето това става. Тия фатки аз ги правя. Са леко напред. В стената. Много маневри, много! Ем да снимате, ем да правите маневри, не е толкова лесно. Ама аз, нали съм специалист? Оса явно не е могъл да ги събере и Мо. Аз мислих, че е индиец за Мо. А той е арабина Мо. Ама въобще не ги барам. Той не мога ги събере и затова ме пратих. Да. Ето ви Чикаго сега. Изглед от към юг на Sears Tower. От югоизток. Гледайте какви съндъци. Мото не мога ги вземе. Мога ги събере тоя. Гледай го италянеца. Се италяно. Се италяно. Де дове? Da dove? Della Italia. Sì, non capisce. Sei nato qui?
Той е италянец, ама не знае италиански. Затова не мога ги кажа, че он е на стрейт рок. Затова ще ги взема аз. Много бе съндъци, бе. Айде, Black Sabbath. По стълбите и гледайте какъв изглед. Тия изгледи няма да ви ги покажат другите. Само аз. Манехас ла Ютуб, уе. Си, todos mujeres. Venga para ti. Това са остатъка from the first delivery on the Belmont in the city. Belmont and Kedzi. Ask me how you go there. Аз може би съм последния камион. If you don't have a room, then... Hey, you got room for this or no? Yes. Each one is $17 in... California, you pay for $40 now. Wow. On the TA down on the 50. Айде, ето това е. Тук влизаха камиони едно време, ама в другия билдинг. Тук не. Верно, аз съм последния камион на Маккормик. Няма никой, един съндък няма. А тук е имало изложение. Ето го камионета. Белия лебед. Само че аз не мога да скачам от рампите и трябва да обикалям по стълбите. Веднага тук ми станаха мексиканците приятели. Като им промълвих на испански. И викат, ти мексиканец ли се? Викам, да бе, минал съм. Тук чувате ли този шум? Този шум е от колите, които минават по Lakeshore Drive. Това е първата сграда. Източната на Маккормик. Най-старата. Правиш едно RNM Pro, вкарваш го тука и след това ще им дерат кожите нашите там сметачи в компанията. Вика, не го рейтвай. Значи, няма да е регуларен рейт. Тук сега има даунтаун, тваряне, глупости. Те си знаят как да ги щавят. И аз сега се готвя да се изнеса със скоростта на Питън Бриаш. Чао за сега. Та деливарите на Eastern Accent, след това Abbott до DSV и Expeditors сега за Expeditors. Еми, два пикапа и три деливарите. Ама, яки. Така, уважаеми зрители, напускаме Маккормик и от тук сега ще занули 22 мили до тук. Значи 28. Общо. Сега тук много внимателно, тук покрай тези бетони, мотокари, леки коли на разни участници в работните групи. Ето, още местят. Тук искат мотокаристи за всяко, как се казва, за всяко изложение стотици трябват. Не стотици, ама имат бая мотокари тук. Оттатък има поне 15 и тук 4, 19 и от тук, а сигурно от тук имат 50 мотокара. И да организираш едно такова мероприятие,
си е бая сериозна работа. Ето отсреща Солджърфилд, втората най-голяма сграда след Сиърс Тауър. Гледат с очудване мексиканките, които са в офиса, гледат с очудване. Тук знаете ли как се взимат тези остри завои? Лежешком! А това са джакове, скайджак им казват, а това е скайпауър. Те са различни компании, всеки иска да оди на небето. Сега тук максимално се изнасяте, максимално, след което правите 10 завои, гледате да не закачите нещо тук и след това ония трябва да го чакате и него да го натварят. Или да се премести на някъде, защото там няма минаване. Колкото и capable да съм, оттам няма да мина. Кога ще го отварят, един Господ знае. С една ос, дето са само. Не са давал с крука взор, виждат да правят маневри тук. Аз това го правя с две оси. Ето, сега ще и да му затвори вратите. Той е чакал ония, той с черния камион е чакал предния. Аз ги чакам и двамата. Ето тук е мястото, рампата, където може да се качите, за да влезете вътре в халето. Ама после пак трябва да правите почетна обиколка от другата страна. А тук е толкова тясно, като презиглени още минавате. Ама аз съм свикнал на тесни места да минавам. Да. Сега това е най-същата страна на сградата. От тук, като излеземе, може да видите Лейк Мичиган. Пускат бариерата. Няма да ме пускат мене. Я тук да видим какви фарове имаме. Вижте какви силни фарове имаме. И трябва да внимаваме къде кърваме, защото да не вземеме да щупим огледалата. Тук си е с широчината на камиона по 20 санта има отстрани. Тук сега максимално дърпаш напред, след което дърпаш и чак тогава правиш отклонение, защото първо с опашката на трейлера може да удариш нещо. Тия работи аз съм ги открил. Открил съм топлата вода. И в далечината се вижда светлина в тунела. И приключвате с фаровете. Тук спирате. Гейт 38, Лейксайд център. Е, това е. Ето бе езерото тук, може да идете и да си изкъпете, ако искате, бая е студено между другото. Значи това е тук, нападналите пожарникари и парамедики, ето с линейките хората. Тук е парка на техния парк. А ние тук се изнасяме и напускаме това хубаво място. Това е McCormick Bird Sanctuary. Тук живеят птици и нищо, нито косат, нито ровят. Просто са го затворили. Има една пътека и минават там с велосипеди или пеша. Сега от тук, ето от там влезахме, от тук излизаме. Кръгово движение, уважаеми зрители, кръгово.
А от тук се намира в подземните гаражи. Още по-дълбоко. Това са обаче за колите. А тук искате да излизате, ама не може да излизате. И тук също. Само от другата страна можете. Е, това е, вече тия заминават по Lakeshore Drive на север, където ние с камионите не можем. Е, той отгоре, дето го виждате. Той сега се е запътил към 55-цата, откъдето ще ида и аз да мина. Така, предполагам, че сте доволни от тази разходка. Малек ви дупки тук има. И от тук става двупосочно движението. Това и трафик. И с тези тук обиколки от източ, от запад на Lakeshore Drive, на източния билдинг, на западния билдинг. Най-накрая се озовавам на северното направление на Federal Road номер 41 или Skokie Highway. Само че нашето пътуване или моето в частност ще бъде кратко, докато излеземе тук, защото на север, ако ви парнат, ще ви яде задни капаница и то такава, че ето сега изглед от юг на север към даунтаун Чикаго. Сега вече пей сърце, хвърчи гъс, така ви каше Влад Делчо, един мой приятел. Тук се възкачваме по естакадата, е въртясно в тази черната сграда. Осъществих пикапа. Ето там далечината. А ето в далечината се вижда даунтаун Чикаго, уважаеми зрители. А това е западния билдинг. Тук е по-така, по-лесно е, по-нов и те са го разчели, са го влизат вътре камиони. Да. Ето, тук започва 55-цата. Ние вече не бързаме за никъде. Осъществихме много важна операция, уважаеми зрители. Сега, вие решавате и аз решавам. Седи там, бе, братчет, бе, какво се засилваш? Какво ми се силиш? Тук всичко отива на Иста, ние отиваме на Уест. След половин миля. Ето така, като се натрупат и като не ги видите и ги оцелвате и ги събирате. Това всичко е Black Sabbath, отива на Southside. Да, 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 да. Exit only, Wisconsin, ние сме тук. Само гледайте. Товариш полицейски! Ударили са се ахмаците, бе. Еми да се удрят, като не гледат. Това ние ще внимаваме. Ето сега, виждате ли тук тази табела, дед викаше Гошо, гледайте табелки и ето ви влачето, което отива в даунтаун. Там вече минава под града, тук е отгоре още. Сега мога да мина по 55 до Сисеро, обаче не ми се занимава с битвите. Тук ще се мушна в трафика и ще ви правя филмчета до... Аре, до 5 часа и половина или 6. Ето тук, след няколко врътки, ето тук живеят нашите черни съграждани около магистралата. Тук е най-шумно и най-ефтино. Да, да, така е. Днес през колко тунела минах, сега тук, докато се преместя в левите линии, сега ще видите къв зорен. Сега ще видите след лупа. Почистихме прозорци, нищо не става, нищо. Стъклото го чистихме, нищо не сме изчистили. Еми, толкова можем. Аз си по принцип мързеливи човек. Тук няма да ходите на канал Порчото. Вървите направо. Тук изпреварвате, тук е бетонов
възел, е, вижте отдолу, Озинга се казва компанията. И тук яко бетонобаркачки долу. Много стратегическо место, почват да строят нещо, викат Озингите, и Озингите почват да хвърлят бетон. Помпи, бетонобаркачки, бетоновози. И идвате в Кереча. Това е мястото, където се слива изхода от 55 с 90-94. Ако желаете да останете в десните линии, ще идете на 290-ката и аз това ще направя. Но това ще бъде дълго и мъчително действие. Ето сега, вижте сега. Един минава надесно, двама минават наляво. Да. След миля и пол... след половин миля изхода за Рузвелт. Ама там не знам дали няма да има някоя изненада и затова ще се, ще се спестиме главоболието. И така, тук през цялото време е така. Движение, коли, камиони. Направо на човек да му се иска да върне, да направи, на латински се казва vomitus или повръщане. Ето е, така се движиме от едната табела до другата 7 минути. Ага, ама нема и километър. И сега всичко напъва да влиза в дясно. Ето са човека от Мичиган, той е отпред. Ганя. Гейния. Пускай ги тапак. Пускай ги от Охайо, ама... Пускай по един-два са. Кво е това нещо? Абе аз шо ти кане направя? Я да ви таковам на таковата, че ви чакам тука. И аз си гледайте работата. Ще излезе на Белмонт сега и това е. Ама то на къде и да погледнеш, се е така. Все е неприятно да фанят. Сега вече тук и левите линии се сгъстяват. Защото изхода за 290-ката пише Exit Only. Обаче тези деца тарикати, те отиват тук в ляво и после искат да идат в дясно. Тъй като този тук с Крайслер. Абе, спрайте се на улови и това е. Идват, искат и карта. То някой не ви поднесе путно у вас или вие не путнете някой, така до края на света. Иначе нагоре 23 моста трябва да мина отдолу. Искате ли да минете? Аз не искам. Рузвелт, Тайлър, Рузвелт, бе, можеш и на Рузвелт да излезе от тук. Ама пустото, не знам там, нема линии на там, бе. Можеш да мина по-развълбе. Да, бе, тук е фасилитето на UPS, идвал съм тук. Ама, не знам. С камион не. С камион не. С кола. Да. Абе, и с камион съм идвал на изток от Мичигана, вече тук долу некъде излизах, ама по-при 100 години. 100 години съм от тази. Плътно движение, плътно, гледайте сега, всичките минават тук. X4-ки, сега той с Вене и той ще е на 290-ката. Его, виждате ли как се напъва да влиза? Ама ние така ще му прекратиме мерака и на този, и на онзи. А, така. Внедрихме се, Black Sabbath ме пусна. Ха! Бяло BMW с черна жена или мъж, не знам, с дълги коси беше. Лексус. И той се внедри.
Ами той иска още по-напред да се внедри, ама вероятността е малка. Ето ги, гледайте хулиганите през острова, тия тук отпред. Всичко пере през островите. Такситата, вречетата. Бутнете се, бутнете се. Така. Усред Белден пост се чудите, ама що ми струшило марините? Ми е така, защото не гледаш къде караш. Единият е индианец, другия и двамата са от Индиана. И двамата са с индиански номера. Вижте нагоре. Медисън, Вашингтон, Рандолф, Лейк. Ама ние отиваме Айзенхауер експресвей, Аурора, 290, а 290 нататък какво става? Ми 88. Не с работи, как ги знам. Удоволствие да възхаляваш, да възхваляваш себе си, така ви като петричани. Пофали ме уст, отик е ви по-сер. Така се пазик, защото аз много се хваля. И се майтапят. И сега тук ще видите, горе на връшката ще ви покажа как изглежда 90-94. От тук направете, имайте представа от тук как изглежда 290-ката, след като тук е така. Три синджира роби. Чувате ли сирени на полицейството? Вие там, то където застана с черния джип, то е пак е тая джип. Този там е, това е место, където като се ударат и покарват тук на този триъгълник и почват да пишат протоколи. Тия са Ариес. Ариес. Овен. Ние от тук по новия виадук, ама наистина е много нетържествен, величествен. Аре бе, Киек, добре се ускоряваш, право на тебе. А тук направо, знаете ли кой е? Конгрес Парквей. От тук директно от 290-ката на Мичиган Авеню се излиза без всякакви ядове. Правил съм го, айде да не са стотици, ама десетки пъти. Не, от среща там, където пише Канал Стрит, е там в тази тупка се влиза, под сграда. Там отиват да си дават и отиват от страната в момента за американски ситизеншип, за американско гражданство. Той е сега с Ариес Чартър, ще се крие в Юто. Или може би не. Не се вижда нищо, ама това нагоре е 90-94. Море от коли. Уважаеми държави и българи. И сега малко се раздвижихме и идваме на 290, където ни очаква пак по-много от същото. Гледайте какви хубави пътни възли са направили. Виадуктус, значи идва от латински. Вия е път, дуктус е проход. Път, който ще ви отведе някъде. А ние да удряме спирачките, за да не наденеме някой и после... Защо, извинете, защо ви се ударих? А ние за това. Ето бе, Ашлам, ти излизате след 3/4 мили, ама вече не искаме да ходим никъде. Важното беше да вземеме твара. Дето казваше Саша, беше диспетчер едно време, като работех при Рой с моя камион. Саша вика, братко, узи утовар, па после морамо да лажемо колко хочем. И каземи твара, па после вика, мога да лъжеме колко си искам. Купил се камиона, спрел камиона и така. Важно вика да вземеш твара. От Маккорминг до Първо Авеню 1.5 часа. И още имам сега, трябва Първо Авеню, след това 9, след това 25. Тук вече тръгна. 25 излизам на север, оттам Норт Авеню минавам под Манхайм. И се преглобирам хода на Експедайтерс.
Това е 290. А колко големи града направете сметка в щатите има, в които е такъв е трафик? Ето ви 25-то авеню на север, 16,3 милион, Маккормик, час и половина. Тук стоп имате, защото тия отдолу не спират. Не може ли да ги оплашим? Може. Не ме пускат. Той ми не пуснеш. После. Ето, той е Black Sabbath. Само като му видиш джантите на Шевито. Децата всичко забило главите в телефоните. То бебе обаче телефона държи. Не бебе, ама малко дете, сигурно на 5-6 месеца. И така, внедрихме се на 25-то. Ето тук ония поляк го забрах с трейлера. Но направих Тойотата на... Извинявайте. Седи там, седи там, са аз па няма да ви пускам, щом сте такива лоши. Я, тук имаме 25 по новата настилка. Утре, ако не вали, може да опитаме новата настилка с Хаябусата към по 12-ката нагоре. Но ще направя солово изпълнение, тъй като явно груповите не ме харесват в групите. За каране на мотори, ама и те не се събират, доколкото разбрах. Абе, като се върнеш от отпуска, докато се адаптираш, докато се завърти колелото, едни си имат собствени бизнеси, други са като мене роби и организацията на удоволствие остава на заден план. И сега от тук, горе Лейк, след Лейк Вашингтон, не тук е Вашингтон, тъпък. И така до Норт Авеню, там наляво, след това при Менардс надясно и се озовавате при Експедайтърс. Тук, нали знаете, на 25-то Авеню, Карбонара, Funeral Home е тук. Само, че е много по-нагоре, между Лейк и Норт Авеню. Там да не попадате, но рано или късно всичките там отиваме. Ето Вашингтон, вижте как щях да се изложа, да ви кажа, че е нагоре, но той не е нагоре. Ето тук има хубав парк на тоя Макдоналдс, ето тук в, ето тук вляво паркирате камиона и отивате си купувате сандвичи. Вече не ми дават да си купувам сандвичи, гриза разни плодове и зеленчуци, от време на време през деня си купа пица, но вкъщи суша. Хладилника е като стриптизьор. Мога намериш нещо, авокадо, авокадо, некоя трева, салата и това е. Не знам кога ще издържи и ще скъсам мъжето. 32 км, 2 часа. И накрая пристигам на Cornell Avenue. И аз сега да видим тук е къде е на Expeditors. От северната или от южната страна. Ела, ела ти с стълбите. Аз такива чакам да дойдат. Много обичам. I like very mucho. Сега ще направим опит къде да минем от северната страна. Араби на казаш се обади, обаче ни арабин, ни арабка. Никой не се обади. Ще дойдем тук. Го Матио, той ме разтвърва и сега ще каже при него ли съм или не. Да, вижте ги тия CRST, като видите. CRST, Werner,
и Sweep, е тия са най-зле. Те я вземат шофьори без всекъв опит. Сега то вижда, че тук са вратите, паркирал се там, 100 маневри правиме. 100 маневри! И дърпни си камиона на Его и другия пе е Уернер. Сега какво ви кажа? Така, часът е 7 и 1 минута. И къде отиваме? По Корнел, на север. Там хващаме Фюллертън или Армитаж. Не знам, май че е Армитаж. Не съм сигурен, сега ще видим. Оттам наляво до Менергайм. Манхайм, там следва Мофанаме Грант и да видим. Така, тази е тук Армитаж. Нищо, една от двете. Фюллертън е по-нагоре. Ние сме следващия път. Ще чакате вие. Тук е забранено за камионетки. Вижте как са се окупирали. Турили са бетонни насъждения. И така. Сега от тук карта и стигате до къде? До Манхайм. Манхайм на север, 25 мили в час. Тук да не ядете хуркинса, защото тук имате знак стоп. Сега се прибирате, вече знаете къде. No. Accident. It used to be a rail truck. We switched. Yes. Because a rail driver still drives.